1, 2, 3. Само не оттисти Часът започва, завеса звъни. Колеги, започваме. Добре дошли. Извиняваме се много за закъснението, обаче това са рисковете на живото предаване и надяваме се, че на следващото предаване вече ще бъдем перфектни. Да кажа програмата на днешния открит урок. Ще имаме 3 точки, които ще разгледаме. Първата е автоматизацията на лабораторната практика, път за повишаване на качеството на обучението и на мотивацията на участниците в процеса на обучение. Втората точка ще бъде, вие ще наблюдавате изпълнение на живо на лабораторни упражнения от учениците върху стендовете образователната автомобилна лаборатория EML. И третата точка ще бъде демонстрация на тези средства, с които ние успяваме да постигнем управлението на процеса на учене, а също така и следенето на напредъка на всеки един ученик. И ще има и една допълнителна точка, в която ние ще предложим една по-подробна аргументация на нашата позиция, защо автоматизацията на лабораторната дейност е толкова важна за повишаването на качеството и въобще за по-добрата ефективност на тези технологии. Сега давам думата на колегата Звезда Пеева, заместник директор по учебната част, мисля, че беше, производствената, така че заповядайте. Нови камерата. Добър ден на всички. Днес ще се постараем да ви запознаем с една система за автоматизация на лабораторните упражнения, която внедряваме в професионална гимназия по транспорт Магахан. Системата позволява едновременно 6 ученика да работят на 3 стенда, които са разположени в тази зала. От гледна точка на експлоатацията, системата може да се използва в различни режими на работа. Първият режим, който позволява да се работи на системата, е за онагледяване на технологични процеси в различни режими на автомобила при електронните и мехатронните системи. Вторият режим, който позволява, е за провеждане на теоретични текущи изпитвания, и третия режим, който позволява да се работи на този стенд, е за провеждане на тестове и изпитвания. В дадения случай за нас най-ефективно ще оказа възможността, която внедряваните системи предлагате, ученикът самостоятелно да извършва лабораторна работа, като минава по зададена траектория на извършване на самото упражнение. Този подход до голяма степен автоматизира процеса на обучението, като стимулира интереса на ученика, облекчава работата на учителя и повишава качеството на обучението. По време на работата ученикът се увлича от практическите дейности по диагностиката в различните
Благодаря ви. Сега първата част, както вече казахме, на нашия урок сме нарекли автоматизацията на лабораторната практика, път за повишаване на качеството на обучението и на мотивацията на участниците в процеса на обучение. Ще се опитаме да дадем нашите отговори на следните въпроси. Казвам нашите отговори, защото всеки намира различни отговори на това, но това е нашето решение, с което ние се опитваме да направим нещата така, че да влязат в училищната практика. Трите въпроса са как да подобрим качеството на лабораторните занятия, как да улесним работата на преподавателя и как да направим лабораторията интересна за ученика. Нашият отговор, кратък на тези въпроси, е автоматизация на лабораторните занятия. Това е технологията, при която ученикът самостоятелно преминава през траектория на обучение, която му е зададена предварително. И неговият напредък се следи постоянно от системата за обучение. Ще предадем аргументация за тази позиция по-подробно в края на днешния открит урок, а сега ще ви представим едно практическо решение на автоматизацията на лабораторните занятия. И сега, може ли камерата така да каже? И пристъпваме към втората част, която сме нарекли изпълнение на живо на лабораторни упражнения от ученици върху стендове от образователната автомобилна лаборатория EML. Сега, малко думи. Първо искам да ви обърна внимание на празния екран. Значи, смятаме, че този екран е празен и това е така добро достижение, тъй като ученикът не се разсейва по различни менюта. Значи има две менюта – вход и помощ. Значи от менюто вход ученикът си взема, си намира мястото в класовете и списък от ученици. Само още не започвайте, изчакайте малко. Те стигнаха до паролата така. Сега искаме да ви кажем накратко какво представлява едно такова лабораторно упражнение. Тези лабораторни упражнения се състоят от занятия. Всяко занятие се състои от елементи, които се включват в него по зададен сценарий, който всъщност се изготвя от преподавателя. В третата част ще видим как всъщност става това. Разпространените елементи са урок. Урок, теория. Това няма за задача да замени теоретичните занимания в училището, а само да упресни познанията на ученика върху предстоящото лабораторно упражнение. Всъщност целта на лабораторното упражнение е да се практикуват различни дейности. Другият елемент е демонстрация. Демонстрират се различни състояния на агрегатите на автомобила посредством симулационен модел и могат да се наблюдават стойностите на различните сензори и актуатори и вземането на решение от управляващия компютър. Тест. Тестовете са предназначени да се получи обратна връзка от нивото, което ученикът е достигнал и да се вземе решение за продължаването на траекторията на обучение, т.е. по какъв начин да бъде продължена траекторията в зависимост от достигнатите резултати. И последният елемент, популярен, това е казус. Казусите са едни средства за моделиране на неизправности, които съответстват на стандартизираните кодове, които се генерират от компютрите на автомобила, така наречените DTC, Diagnostic Trouble Code. Последните два елемента, тестове и казуси, могат да се използват и за контролни проверки на знанията и уменията, за тестове, за изпити, за състезания и така нататък. Така, значи сега можем да пристъпим към изпълнение на упражнението. Значи, ето виждате, момент само така задръжте. От едно падащо меню, от вход, ученикът намира своето име в списъка с ученици и класове. Така. Отговаря на паролата си. Така. И вече влиза в своето занятие. Така. Дава му се темата на занятието.
Така, и започва работа по изпълнението на урока. Значи той може да чете и да разглежда. Това е един браузър, най-обикновен на PowerPoint. Така че учебното съдържание и лекциите са във вид на PowerPoint. Когато е готов с разглеждането, той натиска червения бутон за излизане. Така. След това му се дава друга порция от теоретичното занятие. Той се запознава с занятието, чете внимателно текста. Всъщност, тестовете, които следват след това, са формирани по въпроси, които се съдържат, които са обяснени преди това в теоретичната част. Така, преглеждаме хубаво съдържанието. Може да се прилиства страницата както е при PowerPoint с стрелките или с мишката. Това няма особено значение. Така. Така. И след това започват тестовете, за които ви казахме. Значи, бихте ли прочели, колеги, теста, какво казва? Какъв оксидант се използва при двигателя с вътрешно горене? А по точка атмосферен въздух, Б по точка кислород, В по точка и двете. Така, какво отговаряме? Атмосферен въздух. Така. Значи, само за момент. Значи, тестовете са по тези, които ние в момента сме публикували, представляват най-простия вид тест с един въпрос и три отговора, един от които е верен. Но нищо не пречи, вие ще видите след малко в третата част, да се формират и повече отговори или повече верни и така нататък, според предпочитанията на ученика. Всъщност, на учителя. Всъщност, това е една екселска таблица, в която в свободна форма се задават тези въпроси и отговори. Така, може да продължите, колеги. Защо се нарича двигател с вътрешно горене? Защото горенето се извършва въд цилиндрите. Така. Кой от изброените двигатели е с външно горене? Парният двигател. Вярното. Точно така. Кой от следните блокове не съвпада към двигателя? Това е блока на трансмисията. Така, значи виждате, има въпроси, които казват кое е, а други, кое от изброените не спада. Тоест, трябва учениците да са внимавали в урока, за да могат да отговорят правилно на въпросите. Или пък да са се подготвили, да са си готови, така да се каже, предварително. В този случай те бързо преминават през тези тестове и получават своите кредити. Значи трябва да се каже, че на всеки правилен отговор те получават един кредит, а на всеки неправилен отговор получават 0 кредита. Разбира се, това също е възможност да бъде настройвано. Така, продължавате, колеги. В рамките на които такса се подава запалителната искра, това е в такта спестяване. Очевидно, нашите ученици са се подготвили доста добре. Сега какво следва? Следва симулация на нормална работа. Наблюдавайте как се променят състоянията на сензорите и актуаторите. Натиснете бутон изход, когато сте готови. Така, може да дадете и самия стенд. Всъщност, това е симулацията на нормалната работа на двигателя в различни режими, като различните органи, сензори и актуатори се осветяват и действат по различен начин, в зависимост от режима. Примерно, инжектора пръсква различни видове импулси с различна ширина, честота и така нататък. Оборотите се променят на коляновия вал, нали? Всичко това се демонстрира, като съответно могат спокойно да се наблюдават състоянията, в които двигателят е изпаднал при различните режими. Така.
Така. Какво следва? Следва казус, в който трябва да откриете неизправността и да я отстраните. Така. Сега ще решаваме казуса. Ако обичате да го четете казуса. Следва симулация на неизправност. Червено са светени сензорите и актуаторите, които може да са причинили неизправността. Симптом. Двигателят стартира, но не може да работи самостоятелно. Вероятни причини за този симптом. Неизправен сензор за количеството засмукан въздух, неизправно на реле на запалителната бобина, неизправно на реле на бензиновата помпа. Симптом. Двигателят стартира, но не може да работи самостоятелно. В този казус ще спрем на възможността неизправен сензор за количеството засмукан въздух, реле на запалителната бобина е проверено, изправно. Релето на бензиновата помпа е проверено, изправно. Тестът показва P0-100. Така, значи всъщност тук учениците попадат в една ситуация от реалния живот, при което те са проверили, техника е проверил някои от неизправностите, установила, че всичко е наред с тях и остава някаква хипотеза да се провери и те вече трябва да я проверят. Така. Какво означава полученият DTC код P0-1000? Сега, тук е много важно в този стенд да се при формирането на диагностичните умения учениците да установят връзка между кодовете за неизправности, които са стандартните кодове, които се получават от един стандартен автомобилен тестер, с различните елементи от автомобила, които биха могли да породят тези симптоми. Разбира се, тези кодове за неизправности са вече хиляди и непрекъснато нарастват, особено във връзка с хибридните автомобили и така нататък. Но тук нашата задача е да могат те да формират умения върху някаква част, върху някакво подмножество от тези неизправности. И така, за това, нали, ние няколко пъти ги питаме този код P0100, примерно, или P300, или какво точно означава. Така, продължаваме. Това е кодът за неизправността в веригата на сензора за количеството засмукан въздух. Така. Задачата е да се отстрани неизправността в веригата на сензора MAPMAF. Да, значи вече тук формализираме, бихте ли дали камерата директно вече на възможностите и задръжте на нея, защото това е важно. И вече сме стигнали до хипотезата и както добре се знае от практиката, може да бъде повреден самия сензор, може да бъде повреден куплунга или връзката към него, може да бъде повреден кабела, може да няма захранващо напрежение и така нататък. И затова ние сме формирали тук тези причини, вероятни причини за неизправността и както е в практиката, те трябва да бъдат проверени една по една посредством тази симулация на стенда. Така, може би колегата да седне, номер 2. Така, значи ученикът като завърши някакво занятие, значи колега може да започнете по същия начин, аз ще разказвам. Значи ученикът като завърши някакво занятие, може да прекъсне или да продължи. Нали, в случая ние избрахме той да прекъсне и след това той продължава от там, откъдето е стигнал. Така, преглеждане на съдържанието на урока. Не, с стрелката назад и червения бутон. Така, преминаваме през всичките неща, през които преминахме на първия урок. Така.
са познати. Разбира се, ние имаме различни режими на работа на учениците с стенда. Значи, този е най-така лесният начин, при който двама ученика седят и си помагат при решаването на въпросите. И след това има режим, при който ученикът седне индивидуално и си набира необходимите кредити. Сега, колеги, ние малко ще съкратим нещата, за да може да се вместим във времето, но ако искате, можем да продължим и след 3 часа, тъй като, така да се каже, нямаме ограничения във времето. Така че ние ще продължим, докато изчерпим съдържанието. Тоест, сега сме на втората точка и след малко ще преминем на третата точка. Там хубаво изчакайте да мине всичките демонстрации. Да, в момента ви показваме един от другите стендове в лабораторията, който е предназначен за обучение по електроника и мехатроника, но за него, живи и здрави, ще направим отделно предаване. Сега можем да насочим към екрана. Момент само. Така, значи ето сега стигнахме до същия казус, само че друга ще бъде повредата. Така, значи натискаме някое предположение, да кажем първото. И това какво е? Само за момент, значи какво направихте, за да се провери дали куклунгът е свързан, натискаме един бутон. Така, там какво казва, че е свързан? Да. Да, значи е свързан, окей. Така, значи трябва да отговоря така. И повредата не е отстранена, трябва да пробваме с другите елементи от менюто. Така, окей. Избираме друга възможност. Така. Натискаме бутона, за да проверим. Значи има различни видове комуникация на ученика с таблото. Един е с бутони, другия е с измерване на напрежение, съпротивления. Също така и различни видове осцилограми при използване на осцилоскоп. Така учениците се учат да работят и с различни инструменти. И същевременно пък не се... да, може да продължавате. И същевременно не се затормозяват в излишни монтажни операции, тъй като тук целта ни е да формираме диагностичните умения на учениците. Така. Третата възможност. Така. Добре. Така. Да, грешно е. Сега тук, за разлика от другите тестове, при които при неверен отговор се пише нулев кредит, тук повтаря теста, докато се получи правилен отговор, тъй като тук имаме измерване и разсъждение. Така. Така. Сега трябва да измерим напрежението на буксата C3. Сега момент само. Значи имаме тук черните, които са масата. Така. И C3 е там, където свети. Да. Това трябва да е. Какво е напрежението? 0. 0. Така. 0 волта, да. Можете ли да покажете мултиметъра? Да, така. 0 волта, окей. Така. И какво следва от това? Значи, като е 0 волта, това какво означава? Окей, навярно. И... Няма напрежение. Няма напрежение. Значи няма напрежение, трябва да се подаде. Няма напрежение, така, значи открихме къде е повредата. Вярно. Така, сега трябва да натиснем бутон, за да подадем напрежението. Така. Окей.
253. Така, значи ето това е повредата, отстранена е, напрежението е подадено, повредата е отстранена, край на урока и край на занятието. Така, добре, ще спрем до тук. Значи ето го точката на излизане и на прекъсване. Така, сега минаваме към третата част, която е наречена демонстрация на средства, предназначени за задаване на траектория на учене и следене на напредъка на ученика в лабораторната практика. Ами, всъщност, заповядайте. Това се прави от учителя и заедно с учениците. Така, може ли камерата на това? Значи, тези неща се правят от едни популярни екселски таблици. Това коя е за траекториите? Да. Така, значи, това е таблица за траектория за учене, в която се дават различни типове уроци. Значи, обикновен нормален урок, урок с повишена трудност и така нататък. И вече се формира траекторията. Може и да зумнете малко на екрана. Да, траекторията са занятия. Значи, първо занятие, второ, трето и така нататък. И линковете, където се намират тези занятия. Значи, съвсем елементарно и нормално е. Така че учителят може да си формира различни траектории и така може да затворим това нещо с кръстчето и да отворим другата класа, дето е. Така, в което всъщност това е списъкът на учениците, нещо като дневник на учениците, в която са техните имена, паролите, които им се задават от тук и кредитите, които са събрали при своята работа и уроците, занятията, т.е. стъпките, които са извършили по траекторията на обучение. Като съответно се пише и какъв тип занятие. Дали е учебен урок, дали е състезание, дали е тест и така нататък. Тоест абсолютно свободно в екселски формат може да се направи това. И това може да затворим тази таблица. Всъщност изчерпихме и втората точка малко по-бързичко. И сега преминаваме към т.е. и третата точка. Така че, значи, пак да преговорим за задаване и управление на траектории за учене, както и за всички останали действия, се използват популярни средства, като PowerPoint, Excel, Word, добре познати, освоени в педагогическата общност. Трябва да отбележим, че за дистанционно управление и наблюдение на процесите започваме да използваме и Moodle, също популярен в педагогическата общност. С други думи, преподавателите няма да се затрудняват да учат нови програми, а направо могат да пристъпят към експлоатация на системата. Те имат готова основа от занятия и траектории, с които могат веднага да започнат работа и след това постепенно да надграждат с собствени редакции. Вие видяхте как се извършват тези неща на практика един малък момент. И сега ще дадем един малко по-разширен отговор на тези три поставени в началото на урока въпроси и защо смятаме, че автоматизацията е ключът към решението. Нашето мнение е, че за да бъде една образователна технология ефективна и жизнена, основното изискване, на което тя трябва да отговаря, е да се впише в редовния процес на обучение. Тя трябва да бъде част от този процес, а не допълнение към него. Тя трябва да помага на учителя и ученика да усвояват редовната схема на обучение, а не да се натоварват с някакви нови схеми на обучение допълнително. И смятаме, че за постигането на тази цел е наложително решаването на две основни задачи. Първо, процесът да бъде автоматичен, да изисква намеса на преподавателя основно при създаването на учебното съдържание и минимална намеса в самия процес на работа, тъй като ученикът автоматично си изпълнява задачките, както видяхте, върви по траекторията и ги изпълнява точка по точка. Втората задача е учебното съдържание да бъде отворено към учителите. Т.е. те да могат да започнат веднага от едно ниво и да имат възможност да приспособяват материала към собствения курс на обучение. Тоест, смятаме, че ако се спазят тези две условия, може да има надежда тази технология да живее и да бъде ефективна, като едновременно лабораторията става интересна за ученика,
работата на преподавателя се улеснява и качеството на лабораторните занятия се подобрява. И за това, с което и ще завърша, в нашите разработки предприемаме следните 3 стъпки, за да отговорим на тези изисквания. Предлагаме образователни системи с учебно съдържание, което е достъпно за управление и редактиране от потребителя. Това е първата стъпка. Тя дава възможност за удобно и отворено създаване и редактиране на учебно съдържание и управление на процесите с популярни общодостъпни средства. Вие видяхте всъщност една малка част от това, което се предприема. Втората стъпка е използването на интернет за дистанционно управление и наблюдение на напредъка на учениците и за обсъждане в образователната общност на проблемите и резултатите от практическата работа. При нея също използваме едно популярно средство като платформата Moodle. Третата стъпка, която правим в момента, е използване на популярната платформа YouTube, която е с най-високо качество за популяризиране на съдържание. Но, ще добавя скоба, изисква известни технически умения по екипа, който отразява събитието, но се надявам, че полека ще усвоим и тази технология. Има там в YouTube има много ключове за настройка, шифри и така нататък, с които човек трябва да се справя. Така че ние продължаваме тази работа, това няма да е, това е първото ни включване, но ще има и множество други, след като усвоим нещата. И една от силните страни на YouTube е, че самите ученици могат да записват клипчета на YouTube за работа на стенда и за работа в реалния автомобил при реални повреди и така нататък, каквито има много в YouTube, главно от американския пазар. И ние се надяваме, използвайки тази технология, да можем да внесем и някаква видимост и от българския образователен пазар. Така, и се надяваме чрез тези стъпки да вървим по пътя на високата ефективност в внедряването на съвременните образователни технологии. Смятаме, че пътят, по който сме поели, не е възможно да бъде вървян без активното участие на педагогическите общности, на професионалните гимназии, с които сме работили до сега и ще продължаваме да работим и за напред. Ние благодарим за тяхната енергия, капацитет и търпение. Това беше за днеска. Благодаря ви, колеги. Извиняваме се още веднъж. Благодарим за търпението. Всичко добро и до нови срещи.